Диан Краев. Краев обаче предпочита много хубав диагонален пас към Уелтон, който отново е в наказателното поле и отново един на един технично изпълнение на Уелтон. Товете е било той на място. Или почти на място от Уелтон. Изключително насочване при Товете е било той на място. Или почти на място от Уелтон. Изключително насочване при